Имайки предвид и новите тенденции, европейските тенденции, това, което правим, премахваме регистрацията или издаването по-скоро на безплатни, на талони за безплатно паркиране на електромобилите в община Стара Загора. Имайки предвид, че начинът, по който се идентифицират тези автомобили, е направен вече от Министерството на вътрешните работи. Знаете, че те са със специални номера. Не е необходимо след приемането на тази наредба, вече няма да бъде необходимо тези автомобили, които са с издадени такива номера, да идват до общината хората и да съответно да не бъде издадено талон за безплатно паркиране. Важно е да се уточни, че за тези автомобили, които към момента все още са с нормалните стари номера, продължава да важи начина, по който в момента се издават талоните за безплатно паркиране. Друго нещо, което правим като промяна в наредбата, което смятаме, че е важно от гледна точка на това да улесняваме гражданите на Стара Загора. Знаете, че има възможност всеки, който живее в зелена зона или съответно фирми, които оперират в зелена зона, им се издават талони за безплатно паркиране. Към момента, т.е. за възможност за влизане на зелена зона и за паркиране в определени граници. Към момента това се случва като фирмите или гражданите идват два пъти в община Стара Загора. Промените, които правим, са всичко да се случва веднъж и няма да бъде издаван повече талон, който хората да се поставят на предното табло. Всичко преминава в електронен вариант. В нашите служители ще могат електронно да виждат кой автомобил има право и кой автомобил няма право да паркира. Правим леки промени в нужните документи, които изискваме. Нищо сериозно и притеснително за гражданите, което е важно. Другата важна промяна, която правим в момента, е свързана с хората, които имат издаден ТЕЛК и НЕЛК и така нататък. Няма да бъде необходимо, спазвайки разпоредбите на закона, няма да бъде необходимо повече да се предоставя номер на автомобил или голям талон на автомобила, тъй като даваме възможност на хората, които имат такива талони за паркиране в зелена зона на инвалидни парко места, возейки се в различни автомобили, превозвайки ги различни автомобили, този талон да важи по същия начин, което смятаме, че ще улесни хората. Имайки предвид обаче злоупотребите, с които ние се сблъскваме последните години, има промени в срока на валидност на талоните. Прави се единствено и само поради първо технически причини и второ да направим така, че максимално да защитим интереса на тези хора, които наистина имат нужда от такъв тип стикер за паркиране на инвалидни места. Другата тема, за която искаме да ви запознаем, това са всъщност вътрешните правила, които ще предложим на Общински съвет да гласува, свързани с стимулирането на инвеститорите в новите инвеститори в Стара Загора или така наречената бизнес карта. Бизнес картата ще се издава според изискванията на закона, вписани на различните инвеститори. Това, което община Стара Загора ще предостави на тези инвеститори, които се възползват от тази карта. Виждате, че имайки предвид голяма част от инвеститорите, които влизат в община Стара Загора, отговарят дори на клас А в индустриална зона Загора и не само, вече са 4-ма. Даваме възможност всъщност цялата информация, която община Стара Загора може да предостави по реализирането на инвестиционните им проекти, разширяване на възникнали правни административни проблеми, осъществяване на контакти с потенциални партньори, бързи административни услуги или така наречената бърза писта, искаме да я въведем, за да можем това, смятаме, че това ще бъде, да го наречем, още един магнит за привличането на инвеститори в общината, което виждате, че дава своя ефект.